Здравейте! Аз съм отново се срещаме, нали? Сега, днес няма да говорим за съвети или за тем подобни. Самата аз написах песен, която е от Monster High, съм взела 2-3 думички. И сега ще ви изпея, тъй като моите приятели в момента са болни и няма как да дойдат, защото ние бем тройна групичка с мен. Аз сега ще ви изпея сама. Песента се казва Сензация. Светлини насочете към мене, купете си билет за мене. На тази сцена съм сензация. Чуйте ме, шоуто ще покоря. Ще го покоря. Лоша коте, ти от стената слезни. Не ти трябва измама, а глас добър. Какво ще ти донесе измамата? Нищо освен слава. За да имаш глас, ти трябва уроци. Или да си приятелка с Катина Уау. Сега е нашата нова гостенка Катина Уау. Ти мен ли се опитваш да имитираш? О, какво трябва? Не ти трябва глас. Тоест не ти трябва измама, а хубав глас. Измамата ще ти донесе слава, но само заради един кристал ти стана известна. И това е чужд глас, момиче. Чужд глас. И сега Go Pero, Go Pero, ти лоша кота си, нали? Така, ако моето пеене ви заинтересува, лайк